моля те! Брат, моля те се! Моля те, наистина. И колата ми бъгне и не иска да се движи. Така, здравейте, моля те! Здравейте, хора! И ако питате, що съм с тази кола, ако помните, миналия път загубих на клиница и трябваше да си купя кола с 200 000. Може ли да му отнеш? Благодаря. И затова съм с тази кола. Обаче, мислих, че може да тунинговаме и точно това ще правим днес. Като Чумаш ще ми помогне за тази работа и в момента той с микрофон. Моля те! Парите. И да почваме. Така. Моля те! Основен цвят нямам представа какъв. Розово. Да, бе. Да. Не знам. Честно, така ми харесва. Или черно. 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 Вземам черно. Скин да му слагам ли или не? Ако искаш. Не, аз не слагам скина. Така. Няма смисъл. Alternate color. Служи... Това е за вътре, чакай, това е за вътре. Служи оранжев влак. И направи... Черно и оранжево, това ще стане добра комбинация. И отдолу му служи такова. Отдолу му служи... Чакай, какво отдолу? Гумите. Чакай малко. Гумите нямат... Има. Оранжево. Да, оранжево. Чакай малко. Какво ти казах? Да, и ще сложа още няколко неща оранжеви. Може би отзад нещо трябва да е оранжево. Да служи спойлер. Не, той се вдига, когато карам бързо. Много по-добре, пък и другия се струва доста. Да сменям някакви гуми. Чакай тези, не. Тези? Окей, си. Не, чакай. Мисля, че първите са... Майка ми е звънила. Окей, мисля, че тази част трябва да е... Да, знам. Така ли да ги оставя? Чакай малко гумите. Или да им сложа е така. Какво правиш, бе, пи? Е така. Какво правиш? Пада ти гумите. О, не, излизам. Чакай малко. Така, не, ще ги оставя така. Добре. Между тази кола има много повече апдейти, но тук има 4, има още няколко неща добавени. Както и да е, това какво правиш? Някой ти отвори. Това са Фераритата. Това са фаровете. Слагам ги така. Окей, готово. Как ще е готово, бе? Чакай малко, че стане една работа. Това какво е изобщо? Ако мога да попитам. Кола. Не, този цвят какво прави? Нямам идея. Това е за пушъка ти. Не, има друго за пишек. Това да не е... не знам, слагам го оранжево. Оранжево. Дали си взема 25 000 това? Да. За... Какво прави изобщо? Това нищо не прави, защо да го взимам? Така... Прозорци да затъмня ли? Е така. Да. Не, чакай. Не знаеш, така не ми харесва. Така ми харесва най-много. Това ще го сложа без. Искате ли да платите $0, за да го поръчате? Кое? Без табелата. Чакай, дали да не си сложа... Знаеш, без табела. Така... Ето това е пушъка. Слагам го оранжево. Окей. Така, тези неща. Това макси 6000, майко. Скъпичко. Това... Аз имам едно от скъпите. Не съм ползвал.
85 000 за двигател. Макс. Това на Макс. Така, и това е добавеното, което го нямам на моята кола. Да, това е за спойлера. Дали да го оставя така да се вдига само когато... Бе така ме кефи повече, отколкото така. Ще го изрежат видео. Ши. Да, знам, както и да е. Това... Най-скъп. Монстър трък. Искаш да си сложа... Щях да я вдигнат... така изглежда ужасно. Ще си остана с нормалните. Това какво прави? Вземам ги, не знам какво прави, но как си видя. Когато имам 3 от нормалните. Може да попитам какво гледаш? Гуми! Слагам дрифт, защото са най-добри. Аз загубих 200 000. И ще им готов. Сега да тестваме. Така. По-бързо изглежда. Да, много по-бързо. Да видим колко вдига. Да видим. Стана тъмно, виж, не се вижда почти. Защото е оранжева мантинелата. Беше и така трудно. Така, преди вдигаше 190. Сега вдига... 300, майко! Тунинг! Майко, мило. И добре, това беше за днес, скъпи приятели. Чао и до нови срещи!